Днес ви показвам къща във Владая от 285 квадратни метра. Влизаме в нашата къща, където ни посреща едно антре и директно започваме с нашият хол с кухненски бокс. Това е нашия хол, там е кухнята, тук имаме сервизно помещение, тук имаме баня с тоалетна и една спалня на този етаж. Директно излизаме навънка към нашата веранда, от която се открива тази гледка. От тази тераса се открива тази невероятна гледка към нашия двор от 752 квадратни метра. Продължаваме нагоре. На този етаж имаме 3 спални. Това е първата, която е изключително голяма. Продължаваме насам, където имаме втора спалня, която всъщност е нашия мастер бедрум, защото имаме собствена баня с тоалетна към нея. И отиваме към третата спалня на този етаж. Тук имаме баня с тоалетна отново. И това е нашата трета спалня. Продължаваме нагоре. На нашия трети етаж всъщност имаме гараж, тъй като улицата е точно тук, защото къщата има денивелация. Към тази къща имаме и сутерен, а за оглед просто ми пишете.